Здравейте, потребители на YouTube, днес ще играем CS1.6 с медне... Кажи си името, бе. Games Pro Master. И ще играем в един сървър с коли. Ако искате да играете в този сървър, ще има линк в описанието. Както и за неговият канал ще има линк в описанието. Влез в колите, бе. Влизам. Ако ми чувате гласа е вгано, сори, защото малко прегледахме предишния клип и гласа ми се чува малко гано, така че сори. Нали? Малко се чува гадно. То не е малко, а много. Малко. Лагиче. Нали? И на тебе ли ти лаги? Аз ще вляза един. Не, бе. Стига сме отидем отбор, бе. Да те скисам малко. Прътна ли, бе? Не. Направи го с това. Това ще напиша шоп. Аз купих респаун. Аз не мога. Ама да не минеш от моят отбор, сега ще си харчил парите за нищо. Сега да не минеш от моят отбор, ще си харчил парите за нищо. Аз не съм се купувал. Чакай сега, армофиловец. Не, спи, няма да се купувам, няма да си харча парите сега. На мен е много ми лаги тук, бе. Той на мен. Ама не чак толкова. Точно ако снимаш в момента. Рефто найфа. То с граната го убих. Отказахме се да снимаме в колите, защото там е много тъп мапа. Къде спряхме да снимаме? В колите, бе. Аз влязох в кнайфа. Аз още малко ще поиграя. Ой, добре. Той още малко ще поиграй. Скоро там. What? Не, как се не? Аре, аз. Аре, влез. Сега ще искаш да влезеш единица, нали? Не, няма. Значи ще сме от един отбор. Не. Влязох единица малко да се малко да пия. Който сбоку е. Някак целяни. Не. Един по един. Чакайте се, едно по едно. Не, ти не ми искаш едно по едно. Анонимата курва е тук, някакъв ти пише, че си курва. Някакъв ти пише курва. Така, тази сутрин имах лека разправя с нея. Трима на един вечер. Чакай. Алеш. Тато споко е хакер. Не е хакер, аз ти предложих да влезеш от нашия ти не влез. Искаме да спръскам. Елам, какво си? Girls. Чакай, стоп за малко. Стой. Искам да се взема някаква друга кнайф. Да не си купиш оръжие, бе. Няма, бе. Те съм с друга кнайф. С пръчката обид. Каква пръчка, бе? Я стой да ти я видя. Стой да ти я видя, бе! Умен! Умен. Стой да ти я... Ама те ме убива. Добре, стой да ти... Вижда ли са? Не, чакай, стой, бе, да ти я видя. Ама... И сега ти скъсай гъзгия. Набия се с хуя.
Но аз само още загрявам. Ела бе, умен. И ти умаш ги научи от мене. Още загрявам, не знаеш. Това не стига, бе. Сега макар и сега. Да бия малко други. Да минали двойка. Как искаш? Само че тук е тост. Но ма дразнат аквизове! Дет ползват хакове! Гледай го, то с един скок премина целия мап. Гледай го! Аз го дам и то с не умира, накрая умря. Чакай да те погледам малко как играеш. В момента съм мъртъв. Като напише респаун, съм да те погледам малко как играеш. То няма никой от вас. Аха, ето. Този Гърлс познава ли те изобщо? Този Гърлс познава ли те изобщо? Познава ли това? Не. Да. Този Гюрос иска да ме научи. Ей, чакай, че ми бъгна мишката. Бъгна ми мишката, трябва да бия с лаптоп. Come on, baby. Пипс, Тихо. Аз се върта на 100 страни, тя не може да се осъзнае къде е. То момиче ли е? Де я знам? Гърлс. Гърлс. Като ще дуела, ще го цъкнете. 4 на 4 сме. Та се е бати овцата, бе. С бухалка иска да прави. Аз ако... Чакай се. Колко на колко сте? А? Какво? Колко на колко сте? Мисля, че 9 на 4 сме. Ама за нея ли? Да. Аре, За сутрин аз я бих. аре бия. Тя затвита обади. Тя затвита такова. Мишка! На 6 скръпси. Аре, Как бе? На 6 кръв? Опа. как я мам? Мишката, мишка. Нека. Сега ще покана тъс овца. Аз сега ще изпамам, защото е новачка и се ми отказва дуели. Да, момче. Аз тя не ти приема до работата. Не знам. Браво. Видя ли как се зая? Закъсах ли се? Слабак. Дечко.
Виж кой написах. Да. Ей, Петрол, заемаш цялото място. И бензиностанция. Вика ти, какво? Абе, ей, сега двамата спад. Тя ти пише какво? И ти кой ще отговориш сега? Да сприе най-после. Арима, пца! Арима! И, закъснях се дара. Какво? Овца! Няма бишно. Ще ти го остана. Казали преди на шинката в първи клас казаше ти по устата, защото той имаше голяма уста. Лак водите? Да. Малко. Гърлс крили са, бе? Да, бе, тя става винаги в... Те ще бъде отгледано, В устата ли, бе? Не бе, надоел съм с тъпата гърл. Нима! Ей, Утко! 9 на 8 за мене. 9 на 9, решаваща точка, бро. Аре, бия! Аре! Видя си какво сакате, бе! Трябваше да я биш докато е АФК, бе. Не е АФК, тя стои АФК. Ама не е. Аз си знам тактиките. Има ли как ядеш? Ей, курво! Малумни со. Виж кой написах. Виж кой написах. Да, видя. Виж. Виж сега. Чакай. Щеше моя. Виж кой изпрати. Видя, виж. Ти на мен ли говори? Не. Универсал е админ. Гледай кой написах. Ало е админ. Пребеги си белито, защото
беше на мършек. Накажи ми, еле, ти що? Ама то знаеш, че аз ми... Не знам, има банна. Майче, да, банна. И това ми ще да е за днешния клип. Ако искате да снимаме с вас, напишете си скайпа в коментарите. И чао!